Здравейте хора! Днес на лицето ми няма никаква дебилна усмивка, че има поводи за усмивка, но все пак правя този клип да ви кажа нещо сериозно. С мен се свърза едно момче, което ме помоли за помощ и аз с двете си ръце и с всичките си крайници искам да му помогна, но на него му трябва средства, а аз нямам чак толкова много средства. Моята помощ се състои в това да ви кажа на вас и да ви помоля да му съдействате. Момчето се казва Васко и е болен от левкемия. От няколко месеца ходи на химиотерапия, само че това не помага. Нужен му е донор, за който донор му искат 170 хиляди евро, мисля, че в Германия. До сега е събрал с подкрепата на своите близки, приятели и кампании, които се правят 30 хиляди евро и му трябват още пари, за да той играе баскетбол, да продължи да играе баскетбол, да продължи да скача, да продължи да прави чеда и да продължи да живее най-важното. Наистина знам, че в момента може би ще подмените този клип или може би въобще няма да го изгледате или whatever. Не се е много банално да ви казвам как трябва да помогнете и как това е човечно. Аз просто ви подканвам да направите нещо за някой друг. Може да изпратите най-малкото един SMS с текст ДМС Васил на номер 1777. Тук ще ви се изпишат отдолу. Който СМС всъщност струва 1 левче, нали? Не е чак толкова много. Един круасан на лавка. Ако просто 30 000 човека не си купат един ден круасан от 1 лев, мисля, че направя наистина много. Им предвид, дори да сте успели да изпратите СМС, за да може да помогнете на момчето, може да споделите клипа. Дори самото ви гледане на клипа, повярвайте ми, допринася за разпространяването на това нещо. Моля ви, споделяйте, гледайте този клип, което звучи малко тъпо. Споделяйте, гледайте, помогнете. Между другото, ние направихме също още една кампания, която беше за вас, която беше Харлем Шейк, с пеене с Сурхан Мурат и няколко футболисти, на които не им знаем името, просто не се занимавам с това. Аз също участвам в този клип, линковете ще бъдат долу в описанието и всичко това го правим за вас. Направете и вие нещо, моля ви, споделете, моля ви, бъдете съпричастни. Документите, които вас ми прати, за тези от вас хора, които ще кажат, че той е някакъв човек, който просто събира пари. Нека спра да ви говоря аз или да чуете вас какво иска да ви кажа. Здравейте, казвам се Васил Митков-Бамбурски от град Пловдив и в момента съм болен от левкемия. Предстои ми трансплантация на костен мозък, но самата операция, намирането на донора и така нататък струват 167 000 евро. Благодаря на всички, които могат да помогнат и да се отзоват на моята кауза. Благодаря ви, успех. И това е, което аз искам да ви кажа. Що се отнася за мен, ще кача едно късометражно филмче, което скоро направихме и още много други дебилни неща. Скоро, благодаря ви, че гледахте този клип. Special delivery! Ow! Ow! Ow!